Здравей, уважаеми Нино Нинов. Радвам се, че отново сме пак двамата и радвам се, че ще говорим отново за твоята бъдеща книга или по-точно за една от притчите в бъдещата ти книга. Наскоро ние двамата общувахме и направихме, а, нали, коментирахме корицата на книгата и аз се радвам, че ще мога да покажа във видеото по-късно, когато го монтирам и самата корица на бъдещата книга, която се надява много добре да бъде посрещната. И така, имаш думата, уважаеми. Благодаря ти. Много се радвам, че пак сме заедно, уважаеми академик Чернев. Мисля, че нашите срещи са ползотворни и допадат на нашите зрители тези интересни притчи, които с тебе подготвяме и благодарение на твоята помощ всичко това става възможно. Много ти благодаря за прекрасната корица, която си направил. Възхищавам се от твоето творчество. Честна дума, с ръка на сърце. И така, нека Благодаря. да минем по същество, да разкажем на хората притчата за двамата близнаци. В едно семейство растели двама близнаци. Те си приличали единствено по своя външен вид. Във всичко останало били съвсем различни. Единият е бил непоправим и жизнерадостен оптимист, а другият е мрачен и вечно недоволен песимист. Наближавал поредния им рожден ден, когато ще ли да навършат 12 години. Родителите решили да направят на всеки от тях подарък, който би могъл да им даде важен урок. Бащата бил богат човек и за да достави максимално удоволствие на близнака песимист, той решил да му купи всички подаръци, за които можел да се сети, така че да напълни неговата стая до самия таван. А на вечно радостния си син оптимист също искал да даде урок, който се състоял в това, че не можеш цял живот да очакваш само радостни мигове и удовлетворени. Защото има събития, които ни носят неуспех, други носят поражение. Затова изсипал в стаята на оптимиста малка купчина конска тор. Рано сутринта, на връх рождения им ден, бащата влязал в стаята на сина песимист и го заварял да плаче горчиво сред огромното количество подаръци. Сине, рекал бащата, от какво си се разстроил толкова много? Момчето отговорило. Това е просто ужас, истинска катастрофа. Ама какво говориш? Изумено попитал бащата. Виждаш ли цялата тая огромна камара от подаръци? През сълзи отговорил синът. Всичко това сега трябва да го разопаковам, да изчета маса инструкции за употреба. Сигурно пък няма да успея да разбера някои неща. И в края на краищата тези играчки ще се изпотрошат и ще се наложи да ги изхвърлям. За да го успокои, бащата го хванал за ръка и го завел при сина оптимист. Той стоял в средата на своята стая до купчината конска тор и радостно пляскал с ръце. Бащата го приветствал. Честит рожден ден, сине! Как започна твоя ден? Великолепно! Как така великолепно? За втори път бил изумен бащата. Какъв подарък получи? А синът отговорил. Изглежда вече имам кон. Сине, а къде е конят? Попитал таткото. Това се опитвам да разбера, продължил оптимистът. И защо реши, че сме ти подарили кон? Почесал се очудено по главата бащата. Нима не виждаш, татко, рекло момчето, показвайки на баща си и на брат си купчината тор. Така завършва тази притча и аз само ще добавя едно малко тълкование към нея, което според мен е важно. И то се отнася за това, че всички хора преминават през живота, наблюдавайки реалността през рамките и филтрите на ценностите, които са поели още с майчиното мляко. Гледаме за обикалящата ни действителност и я оценяваме, изхождайки от своите стереотипи и представи, наследени и оформени от чертите на характера, както и от темперамента. Виждаме едни и същи събития, но всеки ги интерпретира по свой собствен начин, защото вижда само това, което иска да види. Има хора оптимисти, които и в най-неприятното събитие виждат коня, а има и такива песимисти, които и в най-прекрасното нещо виждат въшкиите на коня. Въпрос на гледна точка.
Фактически ние живеем не в самата реалност, а в своята фантомна представа за нея. И именно нашите представи за действителността, а не самата действителност, създават предпоставки за посоката, която поемаме, за отношенията, които създаваме с останалите хора и резултатите, които получаваме от своите дейности. Благодаря ти за тази чудесна притча. Ние сме в навечерието на едни хубави празници, през които всеки от нас ще подари и ще получи някакъв подарък и ще види този подарък през очите си, през своите ценности, както е в притчата. Един ще се радва на малкото, друг и на голямото ще няма да е доволен. Но нека да сме, аз съм по-скоро на страната на оптимиста. Нека да сме оптимисти, нека да работим върху себе си и да изграждаме такива ценности, които да ни позволят да живеем по-добре, да виждаме света около нас с повече плюсове, отколкото да търсиме във всичко минусите. Благодаря ти.